Здравейте хора, аз съм Крис. Миналата седмица завърших първата си година като студент по режисура в НАТВИС и вече лятната ваканция дойде в моя двор. Годината беше доста ангажираща, но пък научих много. И колкото повече научавам, осъзнавам всъщност колко малко знам. Сега първата година в университета е малко като първата година в училище, намираш своето място в класа, създаваш нови приятелства, майка ти носи домашното, когато ти го забравиш вкъщи. Нормалните неща. Може би най-важният урок, който научих тази година, е, че в киното ти трябва екип. Тук в канала всичко си го правя сам, но киното то отборна игра. Но, както и да е, стига толкова от мен. Сега съм ви приготвил да ви покажа едно филмче. Това е последната задача, която снимах в НАТВИС тази година. Трябваше да си изберем сцена от игрален филм и да направим ремейк. Аз избрах една сцена от филма Изкуплението Шоушенк, тъй като това е любимия ми филм. Така че пускайте пукънките в микроволновата и ви пожелавам приятно гледане. Надявам се да ви хареса. След 40 години в затвора започваш да се съмняваш във всички. И ти става навик, като излезеш. Съмняваш се в минали събития. Съмняваш се във всичко и във всички. Съмняваш се в бъдещи обещания. Съмняваш се. Той имаше повече основания да бъде свободен от мен. Аз бях престъпник, той не. Той избяга, аз не. Но днес и двамата сме на свобода. Той някъде в Мексико, а аз... Аз не знам къде съм. Беше ми обещал. Обясни ми всичко. Ухо, пътя, реката, дървото. Не, че му повярвах, но сега ми е любопитно. Вече минаха 2 години, откакто го видях за последно. Но
Аз му обещах, че ще потърся. Пък, знае ли човек? Янди не ме беше излагал. Беше точно така, както ми го разказваше. Скъпи Ред, ако четеш това, значи си излязъл на свобода. И ако си дошъл толкова далеч, може би ще бъдеш склонен да пропътуваш още малко. Спомняш си името на града, нали? Зелата него. Ще ми е нужен добър човек, който да ми помогне, за да потръгне проектът. Ще се оглеждам за теб. Сподредена за игра шахматна дъска. Не забравяй, Ред. Надеждата е добро нещо. Може би най-доброто. А като всяко добро нещо, тя никога не умира. Надявам се това писмо да те намери. Да те намери здрав. Твой приятел. Анди. Сега се надявам да ме пуснат за граница. Надявам се да видя мои приятели да му стисна ръката. Надявам се в Мексико да е толкова слънчево, колкото винаги съм си го представил. Надявам се.